Изключителна надпревара имаше и в панел иновации и технологии, но журито на компания на годината успя да открои и победител в категория Fintech, и това са PaySafe. PaySafe. С 29 годишен опит в областта на онлайн плащанията, годишен обем на транзакциите от 152 милиарда долара през 2024 година и 3000 служители в 10 световни локации, PaySafe свързва бизнеси и потребители чрез 260 платежни метода в над 48 валути по целия свят. А най-големият офис на PaySafe в света е в София с над 1400 служители, които работят в различни направления: продуктови и софтуерни разработки, обслужване на клиенти, риск менеджмент, счетоводство и контрол, IT обслужване и други. При нас на сцената да заповяда госпожа Ивона Гаврилова. Не. Тя заповяда, нали? Така. А вие сте? Заповядайте на микрофона. Заповядайте, честита награда, тя е по-важна. Здравейте! Сега ще ви кажа нещо интересно. За втора поредна година излизам. Миналата година ми объркаха длъжността, тази името. Така че до година 3 за щастие. Казвам се Васил Гичев и съм старши директор разработване на софтуера в PaySafe. И понеже ежедневно мисля за технологии и продукти, не мога да съм по-щастлив от това да спечелим наградата в категория Fintech. Това показва, че иновативността в нашата компания е била забелязана от организаторите и от журито на това събитие, за което искам изключително много да им благодаря. И мога да ви обещая, че като наша мисия ние ще се опитваме да правим разплащанията и финансите достъпни, умни за всички вас. Благодаря. И ние ви благодарим и ви очакваме за трети път. За късмет.